Посланникът на Великобритания в Австрия многократно изрази официалното недоволство на страната във връзка с отказа на Виена да експулсира руски дипломати по случая Скрипал. Това заяви австрийският външен министър Карин Кнайсел. Цитирана от Австрия Прес Ейдженси предаде ТАСС. Топ дипломатът на Австрия потвърди, че британският посланник е започнал да изразява недоволството си още преди срещата на върха на Европейския съюз през миналата седмица, за да ги принуди да приемат определени мерки. Посланникът е повторил призива си в събота. В понеделник австрийският външен министър и канцлерът обявиха, че Виена няма да гони руски дипломати. Според министъра, отказът на Виена да изгони дипломати не е свързан с възможни контрамерки на Москва. Решение на Австрия показва принципна позиция, при която много рядко се използва инструментът да се гонят дипломати, поясни Кнайсел. Особено в тези критични моменти каналите трябва да останат отворени, подчерта министърът на външните работи и припомни, че САЩ прекъснаха дипломатическите отношения с Иран през 1980 година и този ход не е дал добри резултати. Навреди на двете страни, допълни тя. Австрийският външен министър каза още, че Великобритания и Организацията за забрана на химическите оръжия не са предоставили доказателство, че Русия е замесена в отравянето на Скрипал. Следователно, Виена отказва да експулсира руски дипломати.